Така, чаще шампанско кълки ще има. Нямаме шампанско. Кълки има ли? Има кълки. Да, видите. Bak şampanı var. Değil mi? Senin de О, благодаря ви, нямаше нужда, благодаря. Сега да вързам тие Кълките ли ще калките, да. Само, че нямаме ножица. Аз взимах. Имаш ли да ножица и там? Едната за чашите. Ама Ама няма няма. шампанско. Тук има ли дюкяни, където продават? Да. Кола нещо да взимаме, а? Няма ли нещо във вас? Няма. Сега ще проверя в хладилника, Ага. но не знам. Ако Дали ще Олай остане. да има, ако си ме дай на мен. Дайте вие чашите между време, аз ще погледна дали Да, има. разбира се. Да, баба ще се дава. Yavaş, dil hızlı yavaş. Bize doğru çevir. Bugün bizim nikah günümüz. İnşallah Allah bizi uzun ömür verir, kocanla nasip etsin. Hep mutlu, huzurlu yaşayalım. Bunlara cennet bir şey bekler o zaman. Çok mutlu olsaydınız Allah size öyle mutluluk versin. Bu mutlulukla inşallah saydınız. Torun sahibi olasaydınız, gelin sahibi olasaydınız. Her bir güzelliği göresiniz. Сама не знам колко ви Няма да се ще го плащаме. И аз брака направих точно тук. Нали? Аз съм позавиджиклия. Всичко е добре, нали? Вие Ama Türkiye'den niye нещо да е че го Трябва стара. на 14. Вторник е това. Я Мария, ако минаваш там, Ето тия са сега като това е моето сега си. така ли? Аз го родих. Всичко родателка няма. Приличате. Той на мен прилича. Чите са на твоите. На топ вие сте всички да се заключи. Той няма кафе. Верно, да. На брат ми. Дърма, А коя Мария? Аз съм. И аз съм на 19 юни, като теб на 93. Его, омъжен се свърши работа. Сега малко ще да знам. Да. Само ще спомням 19 юни съм и аз теб. Аз 17 декември. Аз не искам това. Какво ти искаш? Искаш само да се подпишеш и Само кола може. трудно нещо ще вземе. Кола си. En güzel günümüz. En güzel gün. Sen ne yaramaz da geçen adam mı? Както каза, ние вода да се пълня. Така, кой ще снима? Хубаво Малката. се заповядай тук Малката. до мен, да можеш в лице да ги хващаш. Geç orada, tutarsan sonra bize doğru. Geç be kızım, geç. Така, двамата младоженци по средата ви искам, аз ще нагласим към моето. Обаче ви искам по-назад, за да може да ви хваща. Така, Мария и Нели до тях. Да. Хващаш ли ги или да ги дръпна още малко назад? Tutuyor mu bizi kamera? Alıyor mu üçümüzü de? Bak bakayım ona bak. Да, завъртим такава нещо. Ако искаш за... Жана Сенгици, орай. Чеки се. Ай, киза на братски. Biz çekelim, biz tutulur. Aldığımız bir kamera çekelim size. Şimdilik hani burada şartı. Kızan alayım senden daha güzel çekiyor. Sadece şeyi yapalım, gene alacak yine kızım. Хващаш ли ги, четиримата ли да ги дръпна малко? Üçümüzü de alayım. Demek koyacağız onların şeylerini ellerisine biz.
Няма проблем. Уважаеми младоженци, скъпи свидетели! Добре дошли в ритуална зала при община Пазарджик. Днешният ден е специален за всички нас. Георги Димитров и Стефка Чолакова са заявили в искане в община Пазарджик своето желание да сключат граждански брак. Документите са прегледани и уточнени и гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Съгласно изискванията на Семейния кодекс на Република България, е необходимо пред мен като длъжностно лице по гражданско състояние и пред вашите свидетели да потвърдите устно своето съгласие. Стефка Чолакова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Георги Димитров? Да. Благодаря. Георги Димитров, вземаш ли за своя законна съпруга Стефка Чолакова? Да. Благодаря ви. И свидетелите Мария Николова и Нели Михайлова. Убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и по собствена воля сключват този граждански брак? Благодаря ви. Съгласно предоставените документи в община Пазарджик и в изпълнение на вашето желание е съставен акт за граждански брак. Моля да го подпишем. Стефка, заповядай. Ето тук подпис. Ето тук подпис. Благодаря. Георги. Ето тук. Благодаря. Мария. Тук. И Нели. Ето тук сте вие. Благодаря. От името на кмета на община Пазарджик обявявам гражданският брак между Георги Димитров и Стефка Илиева Чолакова за законно сключен. Честито! Амин! От този момент през държавата и обществото вие сте семейство, съпруг и съпруга. Кой ще вземе да подаде пръстените първо? Чакай, ма. Не Дай само да върне чашата. Внимавай. Леко. Тук мешай. Кой език ли реши се? Нека се думаме. Мешай, красавицата стана красавица. Разбински са Отец, Син и Светия Дух с тях да бъде. До край да живеят и да не се разделят. Амин. Амин. Елена бана, а и снимка я това. Горо, а шишелерите, шишелерите. Ето, това ще има много за напред, но днешният е най-важният. Хайде. Кой кана бобай чио? Şimdi karanlık bakacı bir güzel slimka. Hepimize. Бъдете заедно, остарявайте заедно и преживейте мъдростите и щастлив и спокоен семейен живот. Запазете винаги вярата, надеждата и мъдростта. Извинявай. И на вас, госпожо Димитрова, ви връчвам документа за сключен граждански брак. С пожелание да съхраниш както нейна, така и щастието и любовта в семейния дом. Нека вашето семейство да се множи, близки и приятели да са до вас. Честито! Честито да се кажи! Честито да се кажи!
извинявай, искам заедно да правим една снимка. Ще ви направя, разбира се. Заедно, всички. Иза, чекай. Хайде заедно, едно е с голяма снимка. Yaşlanan sayı bir yerde. Allah sizi güzel. Günay, hadi sen de öp teyzeni. Haydi една голяма снимка. Една. Allah sizi yastıkta yastıksın. Защо на баба да им бастани им се? Хайде, госпожата сега след нас, така елате една голяма снимка. Направи за снимка. Ти от среда.